Аплодисменти за Биляна Михайлова, шампанска ария от Моцарт. Заповядай тук. Каква е връзката между шампанското и Моцарт? Само тази ария или има и нещо друго? Според твоите познания. Според моите познания, връзката винаги е била доста така голяма между виното и изкуството. Да. В принцип. Но доколкото знам, Моцарт доста така си обичал да си подпива. Извинявам се, вино. Поради факта, защото когато човек така пие немалко винце, повече творчески идеи му идват. Така ли е наистина? Повече ноти. Нашия разговор, накрая, благодаря на нашия разговор, искам Биляна, тъй като ти си живяла дълго време в Америка, призови сега всички наши зрители да пуснат по един SMS за бедстващите хора на Хаити. Уважаеми зрители, уважаеми сънародници, България може би не е голяма и богата държава, както ние всички знаем, но нашето богатство и сила се състои в нещо друго. Тя е в нашите сърца и в нашите души. И затова призовавам всички да пуснете SMS и да докажем и да покажем още веднъж, че ние българите може да сме богати в материално отношение, но нашите души и сърца са богати и винаги сме готови да подадем ръка на нуждаещ се човек. Благодаря. Госпожи и господа, на гости в неделя с бяха Йорданка Голакова, Александър Геранлиев и Биляна Михайлова. Благодаря. Госпожи и господа, след една минута е обедната новинарска емисия на БНТ. Веднага след това продължава парадът на вината. Очаквайте ни. Неделя с продължава след новините. За виното в Северна България и как празнуват Трифон Зарезан там, гости, кмета на Оряхово Георги Пенков, танцова трупа Изворче и винари. За вдъхновяващата сила на виното и песента ще говорим с гости от Мелник и певеца Райко Кирилов.